Здравейте! В това кратко видео ще играем срещу ботът на Магнус Карлсън в шахът. Успях да го победя по многостранен начин с точност 86%, но според мен една игра не е достатъчна с такъв лесен начин, затова трябва и втора игра да го победя. И също в тази игра не са се записали първите ходове, затова трябваше да ги записвам отново. Успях да го победя с точност 92,7, защото по някаква причина ми даде офицерът си. Благодаря за гледането. Довиждане!